Предстои ти да строиш къща. Това видео е точно за теб. Не може да се строи върху всеки урегулиран парцел. Примерно има някакъв спор с съседен собственик за улица или той има някаква друга претенция, докато не се разреши този спор, няма да ти издадат разрешение за строеж. Много хора смятат, че само денивелацията оскъпява строежа на къщата, но това не е така. Много важен е и геоложки състав на почвата. Например, хумусният слой е прекалено дълбок, 2-3 метра. Съответно трябва да се копае 2-3-4 метра до достигане на скала. Съответно това оскъпява всичко, повече бетон, повече арматура. Може да се наложи да построиш един етаж надолу, нищо че имотът е равен като тепсия. Да не говорим, че може да има подпочвени води примерно на 1 метър, което още повече оскъпява всички строителни дейности. Друго нещо, на което не се обръща достатъчно внимание, е, че банките не финансират всички локации. Ако парцела е далеч от голямо населено място, забрави да те финансират. Също така банките не финансират сглобяеми къщи или поне не ги финансират на 100%. За да получиш разрешение за строеж, трябва да има водопровод до парцела. Ако няма такъв, трябва да направиш сондаж, и ако не си проучил предварително и няма подпочвени води, то може да си купиш парцел, на който не може дори да строиш. Може да те спъне също и това, че има защитени видове дървета, които са на твоя парцел, и пак няма да получиш разрешение за строеж.